Какво ли е да си съпруга на британски монарх, управлявал империята 59 години и 3 месеца? Отговор на този въпрос е можела да даде София Шарлота фон Мекленбург-Штрелиц, омъжена през 1761 на крехката възраст от 17 години за тогавашния принц на Уелс Джордж, който само няколко дни по-късно, след смъртта на дядо си Джордж II, е коронясан за крал на Великобритания, Ирландия и Хановер. Бракът на Шарлота и Джордж, макар и уреден, какъвто е бил обичаят в тези времена, е щастлив и продължава повече от половин век, до смъртта на кралицата през 1818 година. През 18 век жените в британския двор общо взето нямали думата по политическите въпроси. Затова тяхната дейност се ограничавала до раждането на наследници, тяхното образование и поддържането на кралското домакинство. София Шарлота не прави изключение. Тя ражда 15 деца, от които 13 достигат до зряла възраст. Освен това обича да играе карти, да язди, да свири на чембало и да пее оперни арии. Семейството води сравнително скромен живот и се грижи за челята. Някъде по това време кралицата развива хоби, което упражнява с голяма страст почти до края на живота си – ботаниката. Кралската ботаническа градина в Кю до голяма степен е нейно дело и там тя отглежда редица сортове ябълки. Именно тези плодове ни водят към темата на днешното предаване – тортата Шарлота, кръстена на кралицата. Според една от версиите за нейното възникване, жената на Джордж III завиждала на италианците и французите за техните десерти, а и не била особено възхитена от сладкарските умения на дворцовите готвачи. Затова един ден набрала кошница ябълки от Kew Gardens и я занесла на своята лична готвачка, пристигнала с нея от Германия. Задачата била да се измисли десерт, който да се мери с изкушенията, приготвени от Ла-Манша, ама освен това да е лесен за правене и да не струва майка си и баща си. Така че достолепната фрау Мюллер, като името разбира се е измислено, тъй като изворите не го споменават, запретнала ръкави и измислила една сравнително проста рецепта. Взела една форма за торти и поставила вътре по стените, намазани с масло, филийки хляб. Донесените от господарката ябълки нарязала на купчета и ги сварила в лек захарен сироп. След като те са охладили, били изсипани във формата и покрити с още един ред намаслени филийки. Цялото това разкошество отишло във фурната, където престояло толкова, че да получи златиста коричка. След изпичането, фрау Мюллер обърнала творението си върху голяма плоска чиния и го поднесла на кралицата. Тя, разбира се, го споделила със своя сюзерен, който така го харесал, че веднага наредил рецептата да се запише в дворцовите анали и то под името Шарлота. Съществува легенда, която също свързва десерта с мъгливия Албион. В нея главно действащо лице е млад лондонски чирак пекар, нещастно влюбен в дъщерята на своя майстор. Момата също не била безразлична към младежа, но строгият татко твърдо казвал не на една евентуална връзка. Суровото сърце на майстора можело да бъде размекнато само, ако чиракът му представи ново сладкарско изкушение. В този вариант на историята хлебните филии са заместени с бисквити, накиснати в смес от яйца и мляко, но ябълките и тук са основната съставка. Историята не помни името на кандидата за ръката на пекарската щерка, но нейното име е останало завинаги – Шарлота. Не знаем и дали двамата заживели щастливо до края на дните си. Съвременник на кралица Шарлота е прочутия френски готвач Мари Антуан Карем, за който сме ви разказвали и друг път. В един период от своя изпълнен с превратност и живот, Карем служи в лондонския двор като личен готвач на Джордж III, а по-късно и на неговия син Джордж IV. Вероятно по това време готвачът открива старите записки, останали от кралица Шарлота, и се натъква на едноименния сладкиш. Взимайки ябълките като основа, Карем решава да си спести печенето и прави комбинация от бишкоти, бита сметана и сварени и охладени ябълки. Завърнал се във френската столица, той кръщава новия вариант Шарлот аля Паризиен, т.е. по-парижки, но по-късно променя името на Шарлот Рус, т.е. руска Шарлота. От тази Шарлота днес съществуват редица разновидности с най-различни плодове. Една от най-известните е тортата Шарлота Помпадур, направена с ягодово сладко и гарнирана отгоре с свежи ягоди. Който и вариант да изберете, няма да съжалявате. При печения вариант или ще сте последователи на една от малкото щастливи принцеси в британския двор, или ще бъдете в ролята на влюбен пекарски чирак, измислил сладкиш за своята изгора. А пък ако ще се мерите със светилата на световната кулинарна традиция, тогава изберете студената Шарлота. Да ви е сладко!